Здравейте! Ето, вече сме в еврозоната. Както винаги сме казвали, в тази зала ние нямаме неизпълнено обещание. На пресконференцията Бойко Борисов каза, вече няма корупция, няма проблеми, няма спекула. И дори говоря и към другите опозиционни партии. Страх ни от спекулата. Мя се обединиме всички партии и да преминеме през тези 3-4 месеца. Вече закона е факт. От 1 януари България ще е в еврото. Никой не може да го спре. Това е европейски закон. Ето, искам като първа задача на Бойко Борисов го каня тук в село Брест да дойде да види водопровод 8-9 км за 17 милиона. Ето, вижте какъв е водопровода, вижте какъв водопровод. Ето, погледнете. Ето. За това нещо даваме 17 милиона. Ето ги тръбите, вижте ги тези тръби. Тези тръби в Гърция, те ги взимат от Гърция, струват 45 лева, в България струват 34 лева, но те ги продават тук на 475 лева. Това е 1000% надценка. Това какво е? Корупция ли е? Или спекула? И в Брюксел, нали говорите за сърцето на Европа? Заведох ви там, сърцето на Европа. Там сте. Айде да видим сега дали ще ви това къла на всичките. Дай да видим. Вижте водопровода как се прави. Ето, погледнете. Каним го Бойко Борисов. Ето тук да дойде, да види как се строи. Как строи ВиК холдинга. И да видим дали този водопровод можем да го направим за 500 хиляди лева. Гарантирано можем. И му предлагам, с другите пари ще направим за селото канализация и асфалт навсякъде. Това е водопровода. Погледнете. Вижте каква мизерия. Но ние сме в еврозоната. Дай да видим. Браво, Бойко! Ето ти водопровода, ето ти инфраструктурните проекти. Ето, виж ги, 17 милиона. Както винаги сме казвали, в тази зала ние нямаме неизпълнено обещание. Карам ви лично тук да дойдете, това да ви бъде първият обект. Да го ревизираме заедно и да разбереме, вярно ли е, има ли спекула или няма. 1000% надценка само на тръбите. Другите неща, които са писани в количествената сметка, да видим заедно дали са вложени. Нищо не е вложено. Тук се откраднаха 16 милиона и половина. Както и на твоята магистрала, където казваш, в Хемус, където ти донесаха парите в чантите.